Имах изхабяване на зъбни повърхности, заради което зъбите ми бяха станали чувствителни. Имах много остра болка в зъбите. Така че това ми беше основната причина, поради която да дойда тук на преглед. След този преглед обаче, всъщност нещо, което много ми хареса е, че това, което ми беше предложено е цялостно решение. Не беше просто да се реши един единствен проблем, когато има видими много други. И така започнахме от чувствителност на зъбите, минахме през цялостно лечение. Професионализмът пък е важен за мен специално и личното отношение, така че комбинацията от двете ме доведе тук. Така протече лечението, че до голяма степен доктор Мирчева беше ангажиран с изграждането на зъбите ми. Моето виждане за страхотен професионалист. По спомен самото лечение при мен беше доста интензивно. Този интензивен период беше около 2 седмици, след което имаше периоди, в които трябваше да се изчакат определени неща и поставяне на фасети на по-късен етап. На първо време мога да им благодаря за професионализма и отношението. Цялото усещане, че наистина някой е загрижен за цялостната картинка с здравето с зъбите ми. Всъщност това внимание към детайла много ме впечатли.